Представете се с няколко думи. Значи, казвам се Цветан Желев Георгиев, към фирма Мистерян. Миналата година, без да ми дават семена, без нищо, дойдеха и ми изкупиха тютюна. И ми казаха, че... На каква средна цена? Средна цена 7 лева и 5 стотинки ми дадаха за 8 тона, като имах договор към тях за 2 тона. Тази година направих договор почти за целия си тютюн към тях. Ни дойдеха да изкупуват и че имало примеси. Зададах им въпроса: добре, миналата година аз имах ли примеси, след като не са ми дали семена? Викат: не, това миналата година беше сорта, който ние го желаем. А тази година излизат с извинение, че тютюн ми е имал примеси. И не мога да си го обясня аз сега как сея се всяка година един и същи сорт. Миналата година ми харесаха тютюна и ми даваха добра цена. Тая година сключвам договор и в един момент ми казват: не можем да ти го изкупим. Значи, че просто те са решили в нашето село да не изкупуват. Не може след като са сключи някакъв договор, си поел някакво отношение с тези хора, ти да си измиеш ръцете и да кажеш: ами не ти е хубав тютюна. Това е, което не ми харесват спрямо. Не е само Мистеряна, също е и с другите фирми. Просто почнаха да ни извиват ръцете, за да могат да ни го вземат на някаква изкупна цена, на която... Вие лично смятате ли, че има картел или някакво споразумение между тях да държат ниски цени тая година? То е очевидно, че има картел. То просто не може да няма картел, при положение, че всички фирми излизат с един и същи номер. Но докато сега Сокотап и Алианс дойдеха и се изпълняха поне някакви договорни отношения спрямо хората, Мистерян и Михайлидис въобще не се появиха в нашия район. Като им се обаждаме: ще дойдем. Сега като дойдеха, им задах въпроса: добре, аз ви се обаждах 10 пъти. Вие ми казвате другата седмица според тях. И аз трябваше да си държа все още реколтата ли? За семена ми говорят: ама ти трябвало съм да се с тяхни семена. Сега вече заложили сме новата реколта. Никой не се е появил до момента да ми даде семена. Обадете ми се, вика, да ви дам семена. Аз имам ли номерата? Не става, просто някак си наистина картела си съществува. Това е.